И какво става, хора? Аз съм Vegas Legendy и днес ще играем една Dual Showdown, като нека да започваме. Той пича е рейтнал. Вече сме готови. Само да се потвъря кълъвката. Изчакваме да ни зареди, като след това няма да има така хора. Директно той малко човека ще изчака с който играя, като ще изпробвам новия герой. Ако видите, чакаш с това малко рейди. Ето го новия. Дайте само да рейди. Сега поговоря. Это хотел. Добре. Пробваме едно лош. Вие се тук само такива ще ми правят. Добре, готови сме вече да започваме. Ей, то няма ли да даде рейд? Браво. Избите. Добре. По-добре да избяга. Пазите. Че не го оцелих. Те ние тук ми тези смазали. Помеше какво прави, човек? О, Сарго. Ох, изчичо. Губим. Сега. Не може да смениш героичето. Да, как на то ще му зарежда, бе. Аре, няма ли да влезе? Айде, рейдвай. Как му зарежда на това още е направо. Очакваме толкова време. Така е като с iPhone. И то не стар iPhone. Оп! Давай! Това ще чува. Как ме оцели? Не може да ме целиш ти от толкова далеч. Ето да се скочи. Играл толкова време съм я играл. Я извинявам се, само да видим колко часа е. Всеки случай. И то сега да ми скочи. И правят 2 в 1 футболи. И той нашия... Няма смисъл, бе. Той... Сякаш го убивам. О, айде злоти да съберем. Добре, ще играя с си. Аз ще играя с... Боб. Искам той да започва, само да си сме на
скина. Това е добре. Започваме. О, готово. Ай, първи. Това е чакай. Айде, не той става. Кой ще е? Шет. Ай, че пенис ме уби, бе! Извинявам се за държанието. Просто се избери. О, те смазах, онова стреля там до на... Къде? Да не казвам. Оп, касичка. Път касичка. Браво, Шели. Извинявам се, хора, просто има човек в стая. Той не умее да мълчи. И той се смее. Той да се смее. О? Къде са взекала? О, какво ме отдем? Там айде. Добре, не там айде. Дай жени. О! Трепен за ти щупи. Този за голос. Fight for peace. Започваме. А, ние сме еднакви купни. Той че да приема малко притокавам да видя по компютъра ми колко едно нещо и го хвърлих с джапанка да ми се отключи. Че джапанката ми седи на клавиатура. Да, това беше да и компютър с по-голяма сила джапанката, че да падне в компютър. Тогава ще живой на ремонт. О, се разкарва. Да се отправи. Айде, земи. Внимавайте, как ви да ме измача. Остава, бе, раста ми некои бърдо, защото чупи тераста някой. И то горе ли то, не знам кой. Някой поп. Да кажем. Ние сме на голените тай, сякаш някой би отмазал. А той един път да ме цели замия. Ого. Не да живеем към него. С петима. И някой едва от някъде да се разминем с него, той да ми скочи. Но... Да го щупиха. Има човек. Няма. Айде, не можете да го убийте. Браво. Бързо. Ако прави тази шелита... По-добре да даде надолу.
Добра игра изиграх. Още малко и... Сега просто играл много време не я играя. Сега тук има повече неща вземам. Почти опа тях ще вземем. Това пари. Сега тук ще вземем едно шилд. Само да бе толкова. Пари 145. О, не, започна да бъгва, Баба работа. Ако да се потвърда. Но ние. О, не. Тома оцели, бе. Сега ще бегаш. Браво, Едгар! Той ми да видя тези. То включително просто трябва да се създаде всеки. Нищо. Трябва да изиграем. Той с кой играе? С Колет? Той че загледах. Ребе ми. Не ми дава. Маля Джеси. Може да каня никакви хора в стаята ми, докато правя клип. Мале, той един път да България направо ще ме изчупи. Няма да го убиеш, Само наби се лък на слип. О? Нито не. Някой излиза, влиза. Емо компания. Базикам се. Някой просто чува да отварям врата. Аз чувам някой да отвори. Да отваря вратата и че не мога да български език сега тук просто в клип. А просто сега в момента не че го заварях, просто има клинка и заборах малко повече да говоря и го прекратих. Оле! Това са напил. Браво! Трябва да избягаме. Избягахме успешно. Давай сега при мен. Лом. Не. Не разкарвай се това. Бойше. О, добре, тя да се седавете. Мене. Той тук е долу. Ще трябва някак си да и дадеме. Що един е в едната, другия в другата половина ще стане нещо. Той да се отива
отговоря, що ми иска. Компютър ми току-що. Аз съм го направил, като има време да се изключва, вече като са такова. Да спам. Колко мога. Той нещо да нас не потруши. О. Моля, така ме не може. О, той не сме в такова. Ясно, че... Чакай, тъй не искам ние да загубим. Гезна, браво. Сега... Охо, и мен няма да може. Ама да загубим. Това не потроши. Да нищо. Той час и гледам граница. Майко... Айде да изигра още една последна игра. Играме. Тогава Рейди. Той че сега да се ударя в това. Се ударих се в... То не е в гардеробче, то е едно като... Не знам как се казва. Ракла. Нещо такова. Да, ракла. Сетих се. Сега в нещо ще да обърна. Той има и вода и контакти. Ще за да танцуваме тук ръченица. Ходим в шопския край. Ядем шопска салата. Всички. Оп. Той не, той ще ми. Болото е, че сме пет. Купчета. Оп. Мико, сторен. Хайде бе. Също имаме един за квартирант Мико. Той е много дърт. И направо като... И той някакъв хлопък е тека от 20 годишни. Как го оцели? Какво да ни прави малко? Да си говорим за клипът. Ами като тя предува тема. Браво! Станахме, сега отваряме последно. Митик? Ей, гаджет. Токо да очакваш. Баба ти я заскри. Еми така хора... След че е стара смешно. Така хора мисля за днешния клип да приключваме. Надявам се да ви хареса. Ако е така, не забравяйте да се абонирате за канала ми, да ви включа камбанката, за да може да получавате известие като качвам нови клипове или други неща. Да го харесате и да пишете в коментарите. Чао и до следващия път. И ако искате другия път, пак да играем с този. Ама, ще видим. Може и следващия път да го включим и в разпит. Чао и до следващия път.